red carrot chip again. Това колкото всеки се оплаква от нея. Те всичко го мразят. Аз имам чувство, че го мразят и неговите приятели. А с голямския си говоря така, нали ви там е там да. Един са малко там. Това е като една. Това са някои трябва. Те си приказвам, те си държи като някакъв рицар. Я знам са там и от кой прави, бе на мата ми. Не е нещо ми се да ме заплахват. Но, и вече един месец преди вкарат в затвора, чак тогава видя, че ще видам горе в залата и о, но ти като ми е супер, аз да не знам аз какво е. Не е такъв някакъв да ме видя преди това и да аз без мана чучел от това. И само губя. Фак, ясно, кепсни това. Зад е ставено ми на края на ринга, почвам бой. И то застана страни ме гледа. И рехва на храна, то не е нормално. Ти ли го тренираш, той рекла, е, ще ми учи ли то отдавна, бе? Каза, оплаша го, не рекла. Да, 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 значи на някакъв център е там фокусът на Виенската седна. Някъде. Не съм имам това. Ти беше там, което у нея... Да, с нея, че да прибива. У нея, което ти... Чака ваше отношение, че има. А, от бокса ли? Минали аз ги спрях. Не си спрях, не знаеш. Лупаш? Да, те нали... Хилната... Там са биха с него, като го говорят. Така ли? Само изиграли първачка, даже ги говорили с нашата бърба. Това е, бе. А как с нож, бе? Да, бе! После е разбрал, че е болест, като отшил. О, бе, те го летаха... А, бе, някой го е наръгал, бе. Това е така. Не съм, да. Не, те викат, че с някаква бутилка нещо ще се щупили. Не е нож, бутилка. Бира. Не, това е бутилка. Ще бутилка. Аз се гледах това нищо, нали, не тук беше цяла окървален хилата, а той някакъв. Те са взегни на кинекти, гледа на това е реално какви гледи, това е заради. Но това да го натисна кинекти, значи той ми писа това и бил гледа. Слъда гледа. А кой е вече? А? Кой? Да, има Никита, но това да гледа. А, има аз ми? Не. И той е там, някакъв. Аз съм рекал, никъм, предварително... Ай, нас кога веди ми се, ако няма да идва жо? Да, трябва да дойде това, така да не тук беше. Така, чест. Аз е така и билишки, вие колко са мъже, те са по-много на един малък стък. Вас ще е това... Не. Така, посъмим нещо. Не знам, че... Остави я по средата, той виж, че това няма никакъв. Колко сме от такива големи гърча? Парите полетива ли? Това е приятно, да. Не, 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 хорошо. Ми айде да си пуснем, ми айде да си пуснем филма. Не, сега да ми дай филм. А? Остро. Ей, на рекламите на това втората касета. Имаш ли? На рекламите на това втората касета вчера. Да, аз видях так. Видях ли рекламата на филма? С някакви старци, ама... Знаеш, какви са били изрази, побрали са алкапони. И някакъв казва там, че има много пари, те само дадат някакво такова. Ма се едно малък басейн такъв в средата на къщата в мазата и те само минават и те се пърлят пари там. Где ги носят, не знам, само какво ги пърлят. Ма е така пари, долари го пърлят. И някакви такива долари, те са ги обменяли там и те някакви такива... Те са много стрелива, че ги... Идва някакъв... Аз съм застраховател на фирма това, да? Аз ми казах да се чувствам това вече и да не е било нещо. И що не вдига? Ти свързай се от мен. Не. Да, да. Да ми дозвам. Добре да си ние бъдеш на късочен, дойдох като да не дойдох тогава и ще си поставя. Да, да, да. Но те няма да дават да си дойдох. Не краси, ако се забавили в мене си да дойдох и да не дойдох.